да се провира между корени на трънка, между сламки, между клечки тънки. Из крачетата си боси, едро жито зърно носи. Спри, почивай, вика Здравка, на измъчената мравка. Аз зърното на часа в твоя дом ще отнеса. Божествен и в мъка, и в радост, в делник и в празник ни е дар, символ на обич, вяра и на благост, пред насъщния коленичи даже и цар. Пшеничните за нас са също огърлици, целувани му хвати дикини сумай. Прекланям се пред хляба до земята, че къще топъл хляб е равно на живот. Щом сред житата усмихва се душата, за хляба нека се говори с любов. С децата, бъдещето на село Симеоново, Николинка, Малина, Димитър, Сузана, Ванушка, Стоян и Бойко, с голямо вълнение и радост ви посрещаме на най-вкусния и най-ароматен празник за хляба наш! Щом се появят първите очи, той се обръща на изток и поздравява земята с добро утро и се прекръства, като отправя молитва за Божията помощ. Взема бучка пръст, целува я и започва да оре. Да е високо житото, търкува я по браздата и изрича благословията да се роди жито. Погачата
ще разшупи на 4 парчета и ще нарича. Първия къшей, наречен на слънцето, хвърля срещу него. Птиците да го иззоват. Другия нарича на нивата и го заравя в земята. Мравките да го сберат. Третия ще наседни в храната на добичето, а четвъртия ще се гощава. После отпива от виното и каквото остане излива в земята. После сеячът започва да сее. И докато не посее всичкото семе, нищо не бива да се връща от дома, за да не се върне берекета. Я да видим жетварки. Тази година, тази нива, едрови е житото, изхранено е. Добра ли е годината? Каквото си посял, това е. Добро е житото, изхранено е. Добра е годината. Турил си, Нека от тази нива да изкарате по 350 кг. А от другите по 500. Да напълним хамбарите с жито. Има ли за мен? Ще има и за вас. Айде да видим сега. Какво ще задеш на жетварките? Ще дам една едра хубава пара. Ще видим. Ако си доволен... Злато, като свършите да минете по кръчмата да се почерпите. Чулта Господ. Да сте живи и здрави. Какво ще ни дадеш? Една голяма пара. Да имаш берекет. Сега и во веки веков. Докато си чорбаджия. Живи и здрави. Още една пара жени. Хайде да продължим.
Сламата се събира, останалото зърно се привява на ръка, хвърляйки нагоре зърното, вятъра отвява сламата и люспите, а на земята пада само зърното. От първия и последния харман не се дава жито назаем, за да не се даде берекетът. Приготвянето на хляба започва с пресяването на брашното. В народните песни се пее, че брашното се сичи през 9 сита, през най-едрото до най-ситното, за да може накрая да остане само финното брашно, което се замесва не с каква да е вода, а с мълчана вода. Хляб се меси с измити ръце, чисто сърце и благи думи. Тестото се меси с дясната ръка, символ на доброто, а квасът в него е символ на живота. Ще се запретне стопанката и в дървеното корито ще замеси тестото, докато го меси, обръща и потупва, му предава своята човешка топлина и го превръща в истински Божи дар на трапезата. Ще го изпече в домашното огнище, там където гори свещения, очистващ огън, там където е мястото на срещата между предците и потомците, там където всички са един хляб. Краят на дългия път на хляба е ясен. Всички ще опитате неговия неповторим вкус. Да не забравяме, че дългият труден път, извървян от зрънцето до трапезата ни, всъщност е нашия собствен път. Хлябът е нещо живо, къс от сърцето на всеки, който го е месил и втъкал в него частица от себе си. Който здраво ни свързва с земята, с зърното и хляба, защото няма нищо по-голямо от хляба насъщен. Само който е живял на село, знае каква е чудодейната сила, която води орача всяка пролет и есен на полето, близко до земята, където чувства пулса на времето, усеща се жив и нужен на този свят. Тази близост, тази привързаност с думи не може да се изкаже. Тя просто трябва да се изпита. Днешния празник е една прекрасна възможност да отдадем заслужена почет на всички тунжански стопани, които се грижат
и развиват нашето земеделие, произвеждат нашия свят хляб. Много се радвам, че този празник успя да се съхрани и докаже във времето, защото той ни връща през земята, при нейните корени и ни дава сили за живот. Хубаво е, че толкова много млади хора има тук днес, защото да възпиташ у младото поколение любовта към хляба, обичта към земята, към традициите, към България, към община Тунджа. По същество е тази перспектива, която ще направи нашата земя, тяхното бъдеще и техния избор. Благодаря на жителите на село Симеоново за идеята за този прекрасен празник и за това, че вече 17 пъти ни събират тук, за да преживеем труда, съзиданието и пътя на хляба, такъв какъвто го знаят нашите деди и такъв какъвто трябва да го знаят нашите деца. Скъпи сънародници, искаме да ви поздравим с тези светли празници, с тези вашите дълбоки традиции и вярваме, че бъдещето в младежите има задължително път. И този път вие го пробутвате, намирате начин и за нас е голяма чест да видим тези традиции, защото и ние искаме да научим нещо от вас, да го запазим, тъй като в нашия регион, в Украина, бесарабските българи тачат българското, учат българското и искат да продължат да си остават българи. Кой те нарани, кой по тебе хвърли камък, кой те наруга, кой те нарани, кой те наруга, че сълзите капят от очи сега, кой те нарани, кой те наруга, че сълзите капят от очи сега. Нямате покой, по са тежките от камък, по-боли от тях, тъй боли от тях, тъй боли от тях, че сълзи ми капят, без да имам грях, тъй боли от тях, тъй боли от тях, че сълзи ми капят, без да имам грях. Черни са лъжи, ти летни високо, пиле гордо полети, мъка забрави, зависта човешка долу остави, гордо полети, мъка забрави, зависта човешка долу